Правиш ли грешката да оставяш волана на вид при паркиране? Когато го държиш завъртян, хидравличната или електрическата рейка остават под напрежение, а налягането в системата не спада. Какво реално се случва, когато оставиш волана на вид до край вляво или дясно? При хидравличните рейки на по-старите коли вътрешното налягане в системата се вдига максимално. Маслото остава задържано под натиск в едната камера на рейката. Ако го оставиш така, докато колата е изключена, уплътненията и семерингите в рейката остават под напрежение. Това може да доведе до по-бързо износване или теч с времето. Така вътре има постоянен натиск или съпротивление и вътрешните елементи на кормилния механизъм остават напрегнати. При електрическите рейки на съвременните коли, при тях няма течност, но електромоторът и редукторът остават в натегнато положение. Това означава, че има механично напрежение в зъбния механизъм и ако колата стои така дълго, може да се получи микропритискания, които водят до луфтове или тракане с времето. Истината е, волан завъртян до край и оставен така постоянно не е фатално, но ускорява износването на рейката или електромотора в дългосрочен план. Ако оставиш волана леко изправен, примерно на 1/4 оборот от крайното положение, няма да има проблеми. Затова нашия съвет е: изправи волана при паркиране, не защото ще думнеш рейката, а защото така намаляваш постоянното натоварване върху системата и удължаваш живота й. Последвайте ни за още полезни съвети от автосвета и споделете с приятел, за да го предпазите.